Здравейте, аз съм Геша Майкъл Роуч и днес ще говорим за всяко от шесте видеа, в които говорихме за напреженията по отношение на времето, които имаме. И ми хрумна днес да погледнем всички 6 взети заедно и да намерим някакви решения на тези проблеми. Знам, че някои вероятно не са успели да гледат малките кратките видеа. But we made some small videos just to describe 6 different kinds of time frustration. Така че просто за вас ще кажа, че намерихме време да създадем видеозаписи на 6 такива проблеми, които имаме по отношение на времето. Защо се напрягаме на времето? Това са основно неща, които аз срещам в ежедневието си, но предполагам, че и вие се сблъсквате с тях. Then I think really I would be a good time manager and my life would be much more calm and much more successful. Ако можех да се справя с тези проблеми, мисля, че живота ми щеше да бъде много по-спокоен и щях да бъда много по-успешен. So if you want to see what I look like when I get time frustration, here's a picture. Така че ако искате да видите как съм аз, когато съм обезпокоен и изнервен от времето, ето ви една снимка. Ето защо нямам коса отгоре на темето. We say in American English, I was tearing my hair. I'm frustrated about time. На американски английски имаме такава фраза: скубя си косите от нерви по времето. So let's look at these 6 different kinds of time frustration. Quickly we'll go through the same ones. Така че нека да разгледаме тези 6 различни раздразнения по отношение на времето. Бързо ще преминем през 6-те и след това ще поговорим за истински решения на едно или две от тях. А след това, ако имаме още време, ще продължим и по-дълбоко. Раздразнение, напрежение номер 1. Ето ви как виждам аз живота си. Вижте тази картинка. And ever since I was, young, I see so many things I could do. И откакто съм млад, винаги съм виждал толкова много неща, които бих могъл да направя. Like I look at the world and I think, oh my gosh, there's so many cool things I could do in this world. Гледам света и си казвам, Боже, толкова хубави, готини неща мога да направя. Then, as I told the story before, I thought I would like to help some refugee groups. И както и преди съм разказвал тази история, реших, че искам да помагам на бежанци. When I was coming out of college, I thought, oh, I want to do something to help these poor people. И когато аз завършвах колежа, университета, просто си казах, искам да направя нещо така, че да помогна на тези бедни хора. And in the next picture, you can see this was my dream. На следващата снимка може да видите, ето това беше моята мечта. I want to build the world's largest diamond jewelry company. Исках да построя, да създам най-голямата в света компания за диаманти, за бижута от диаманти. 30 000 диаманта на ден сме продавали и също така сме събирали също толкова количество диаманти. Бяхме една от най-големите компании, купихме една голяма сграда в Ню Йорк. И Уорън Бъфет купи компанията ни. Това беше мечтата ми. Всичките ми приятели ми казваха, това въобще не е възможно. Никакъв шанс. И аз казах, ама защо пък не? И те ми казаха, нямаш времето за това нещо. Ти вече си заед човек. Да започнеш голяма компания изисква много парчета от пъзела да наредиш. Геша Майкъл ми казваха те, ти сега дори нямаш никакво време, как въобще ще тръгнеш да създаваш тази компания? И това е първото ми раздразнение по отношение на времето. Не ми казвайте, че нямам време. Не ми казвайте, че трябва да правя по-малко неща. Не ми казвайте, че не мога да имам мечта. Аз ще намеря начин, за да си създам повече време.
Okay, second frustration. Ето ви второто раздразнение. You know, naturally, when we have a lot of things to do in the morning, Нали sometimes we знаете, make a to-do list. обикновено, когато имаме много неща за през деня да свършим, сутрин си правим списък с неща, които трябва да In свършим. fact, I don't know, when I'm in school, all my teachers said, in the morning, wake up, make a to-do list. Когато бях в училище, всичките ми учителки казваха, като се събудиш, стани и си направи списък And за then неща да choose свършиш. priorities. These are the most important things I have to do today. И след това си приоритизирай, избери кои са най-важните неща, които днес трябва да свършиш. This is my second time frustration. Това е второто ми раздразнение по отношение на Don't времето. tell me, oh, choose the things you want to do and forget the other things. Не ми казвайте, избери нещата, които искаш да правиш, а другите ги забрави. Don't tell me that. I want to do everything. Не ми казвайте това, защото аз искам да направя всичко. You know what happens when you make a to-do list, and I know what happens when you make a to-do list. И аз и вие знаем какво се случва, когато започваме да водим списъци с неща. You end up doing the top three things, and then the bottom three things you don't do today, and you don't do tomorrow, and you don't do tomorrow, and you don't do tomorrow, and then finally you don't do them. Правите трите неща, които са на първо, второ и трето място, а трите на последно място не ги правите днес, утре, други ден и въобще никога не ги правите. So don't give me this to-do list. I don't want a to-do list, and I don't want priorities. I want to do everything. Така че не ми давайте тия списъци да ги правя, аз искам да правя всичко. This to-do list, for me, I call it diamond deal. You can see in the next picture. Този списък с неща за правене го наричам диамантена сделка. So I was in the diamond business for 19 years. 19 години съм бил в бизнеса с диаманти. I met many very honest people, and I met some not honest people. Срещнал съм много честни хора и много нечестни хора. This one is the dishonest kind. Това тук на снимката, на картинката, виждате They will trick their нечестните. customer. They will confuse their customer. Те ще подведат клиента, те ще го прелъжат. This lady wants to buy a wedding ring, engagement ring. Тази жена иска да си купи пръстен за And he will венчавка, show her a ring with a yellow diamond. годежен пръстен, и този продавач ще й покаже един пръстен с жълт And диамант. she will say, wait, I don't want a yellow diamond. I want a white one. И тогава тя ще каже, ама чакай, аз не искам жълт диамант, Then искам he will бял. show her another ring with a white diamond, but big black spot inside. И той ще й покаже тогава втори пръстен, бял, обаче с голяма черна точка. Then she said, no, I don't want the big black spot in my diamond ring. И тя тогава обаче ще каже, ама чакай, аз не искам диамант, който да има това огромно черно петно вътре в Then него. he said, okay, you take the yellow one. И той ще каже, ами добре, тогава вземи и жълтия The диамант. black spot. It's called two bad choices. Това се нарича два грешни избора. For me, to-do list is two bad choices. За мен списъка с неща е като двата грешни избора. Oh, you can do this. Ей, виж, ти можеш да направиш това. But if you don't have time, you can do this. А пък ако нямаш време за него, направи и другото. Yeah, I feel frustrated. I say, no, I want to do everything. И аз се напрягам, изнервям се, защото искам да правя всичко едновременно. That's my second frustration. Това ми е второто раздразнение по отношение на времето. Okay, third frustration is maybe most serious. Here you can see. Ето го третото, може би най-сериозното. Then I feel like this time pressure on me. Pressure. Усещам се, сякаш времето ме притиска, напрежение от времето, The усещам worst върху enemy себе си. is this one. И най-големия ми враг е ето това тук нещо, телефона I в have it ръката with ми. me all the time. Постоянно го нося навсякъде със себе си. You have it with you all the time. И вие постоянно го носите навсякъде със себе си. When you turn it on, it has the time. Когато го включите, ви показва моментално времето. Then it's always giving me pressure every time I look at it, Винаги ме напряга, всеки път, когато го погледна. Tesla, it's 9:49. What are you doing? Гешела, виж колко е часа, какво правиш? 9:49 Are you или busy? 8:22? Are you doing anything? Заед ли си? Правиш ли нещо? Погледни I колко е feel часа. time pressure. И аз усещам това напрежение от времето. You can see in the next picture. Okay. Може да видите в следващата картинка. So yeah, I ran the largest diamond jewelry company in the world. Да, аз ръководих тази най-голяма компания за диамантени Then бичута в света. sometimes I come home, my chest hurts.
И понякога, като се прибирах вкъщи, гърдите ме боляха. The time pressure it actually hurts my heart, I think Това so. напрежение от времето имам чувството, че наистина от него ме болеше сърцето. And I believe this pressure lowers the quality of our whole life. И вярвам, че това напрежение то понижава нивото на целия ни живот. Like maybe you are making more money. Понижава качеството на целия ни живот. Може би. But you don't feel well. Примерно, правите много пари, обаче не се чувствате добре. Yeah, physically you don't feel well. Изкарвате много пари, обаче физически не ви е окей. And if you do that year after year after year, this time pressure. И ако го правите това година след година след година, това напрежение от времето, You can see it makes people old very fast. ще видите как то всъщност действително състарява I хората have many с... friends, big diamond dealers, they got a heart attack, they got stroke. Състарява времето с огромна скорост. Знам толкова мои приятели, които са имали сърдечни удари или са I имали used to такова work closely заболяване. with one of the largest diamond dealers in the world. In Хора Mumbai, от India. диамантения свят. Аз работех редом с един човек от Мумбай, който беше един от най-големите And търговци I на watch диаманти. him, the time pressure, make him get older and older and older. И го наблюдавах и виждах как напрежението от времето го прави все по-стар и все по-стар. Finally, he had a heart attack. И най-накрая той получи сърдечен удар. Then it was very, very sad to see other people carry him to the office every day. И беше много тъжно да го гледам как други хора му помагат да стигне, носят го буквално до офиса всеки I ден. think this time pressure is unpleasant, И си мисля, че това напрежение поради времето не е приятно. but it's also dangerous. Но също така е и опасно. I want to be like the lady in this next picture. Искам да бъда като тази дама на следващата картинка. I love this little video. Обожавам го това кратко видео. She's checking her watch. She has many things to do. Тя си гледа часовника, има още много неща да върши. But this is how I want to be. Но това е как аз искам да изглеждам, как аз искам да живея. So this is the third kind of frustration. I don't want time pressure. Не искам да имам да съм напрегнат от времето. Това е третото раздразнение. I want to feel super relaxed and also very busy and successful. Искам да съм супер спокоен и в същото време много заед и много успешен. I don't want to sit home do nothing. I don't want that. Не искам да си стоя вкъщи и да правя нищо. Не, това не го искам. I want to do many new things. Искам да правя много нови неща. And I want to do more things than I'm doing now. И искам да правя повече неща, отколкото правя сега. But I want to have fun and I want to be relaxed. I want to have a big smile like this lady. Обаче в същото време искам да ми е забавно, да се забавлявам, да съм спокоен и да имам такава усмивка, каквато има time това for момиче. illustration number 4. Окей, номер 4. You can see this. These guys are having Christmas dinner. Виждате ли ги тези на вечерята на Коледа? I don't know about your house, but in my house, preparing for Christmas takes 3 weeks. Не знам как е при вас, но в нашата къща, за да се подготвим за Коледа, ни трябват 3 седмици. Just finding this stupid tree and putting all the things on it. Anton, it has to take 3 days. Само да намерим това глупаво дърво и да го украсим, мисля, че само поне 3 дена ни трябват за това, нали, Антон? Then we have Christmas Eve dinner. И това имаме вечеря на бъдни It feels like вечер, magic in the house. като магично е вкъщи. And then suddenly it's gone. И изведнъж това цялото нещо, край, няма го And приключва. it's New Year, it's cold, it's time to take down the tree. И изведнъж е нова година и така нататък. Sometimes I like to keep up the tree until Valentine's Day. This is almost 2 months. Понякога ми се иска да държа дървото до Свети Валентин. Почти 2 месеца. Толкова не искам да го All махна. the leaves of the tree falling down, it looks terrible, but I want to enjoy it. Всичките клонки започват да падат, обаче аз искам да се насладя на дървото. Не искам So when това you're having a бързо good да time, приключва. it's frustrating because time goes too fast. Така че когато на вас ви е приятно, когато си прекарвате хубаво, е много напрягащо, че времето тече изключително бързо. The things you don't like, I don't know why, time slows down. И не знам пък защо обратното, когато и нещо правите, което не ви харесва, I know, if времето you се go to the забавя. dentist, right? Примерно, ако сте на зъболекар And the guy is chewing. и човека там ви бърничка по зъбите, I call my wife, you know. She say, "You're going into the dentist, right?"
Аз като си говоря с жена ми, тя ми казва, отиваш при And I say, зъболекара, can you нали? drive me, you know? И я питам, може ли да ме Yeah, закараш? okay, I'll drive you, you know. Добре, ще те закарам, ми казва тя. Then she dropped me off at the dentist. И след това ме оставя при зъболекаря. Then I go in, I say, how long is it going to take? I have to tell my wife to come back. След това влизам и питам колко време ще отнеме, просто да знам да кажа на жена ми кога да се върне. Oh, it's very easy. This one only 15 minutes. Много простичко, на това му трябва само 15 минути. Then I call her, I say, come in 15 minutes, you know. И аз извъня и казвам, ела след 15 минути. Then I go to the dentist chair. И след това отивам на зъболекарския стол. It feels like 2 hours I'm sitting there. И ми се струва сякаш 2 часа седя на това Then I място. come out, I'm like this, you know. Излизам след това и ми се върти така главата, my така се wife, чувствам. Звъня на жена ми I'm sorry, honey, it took much longer. и казвам, извинявай, супер дълго, по-дълго, отколкото очаквах от She нея. said, what do you mean? It's only been 10 minutes. You want me to come now? И тя казва, как така? То само 10 минути са минали. Сега ли искаш да дойда? Then it's amazing when you're not having fun, the time goes very slow. Много интересно, очудващо как когато не се забавляваш, времето тече Then I супер feel бавно. frustrated, you know. И това също ме напряга. Then I'm thinking about Einstein. И си мисля за Айнщайн. In the next picture, you can see this guy. В следващата снимка може да го видите него. So he also went to Princeton University. Той също е ходил бил е He did a lot в of his Принстън. research there. Там е правил много от проучванията си. And I feel a good connection to him, you know. И аз някак си се чувствам, And I че имам studied добра връзка Einstein's с него. theories. Аз съм изучавал също неговите теории. And very interesting. He says you can slow down time, you can speed up time. И много интересно е, че той казва, че можем да забързаме и да забавим времето. When you get this frustration, oh, the good days go too fast. Когато се напрягаме, че примерно хубавите дни супер бързо приключват, And the bad days go too slow. а пък лошите дни много бавно вървят. He was saying, okay, here's a straw. Just bend it. И той казва, просто го огънете. You know? Bend the time, it will slow down. Огънете времето и то ще се забави. Straighten it up, it will go faster. Изправете го и то ще започне да върви по-бързо. И това е истинско, то е реално. And you can do it. Вие можете да го направите. Einstein proved it. Айнщайн го е доказал. Okay, my next frustration, number 5. Следващото раздразнение, номер 5. It's this. Here you can see an hourglass, okay? Ето може да видите тук един пясъчен I часовник. think you must feel the same frustration. Мисля, че и вие трябва да се чувствате така, както и You аз. know, I wake up in the morning, I have a big plan, big things I Събуждате want to do. се, събуждам се сутринта, имам някакъв огромен план, много неща искам да свърша. Then a few small things start to happen. И след това някакви мънички неща започват да изникват и да се I get a случват. call from my mother. Звъни ми, примерно, майка ми, Then I have to talk to her. Then I get a call from трябва my да си mom. говоря с нея, след това ми звъни ламата ми. He's 80. Anton is turned 80 years old this week. Тази седмица стана на 80. He's the nephew of my main teacher. Той е племенника на основния ми, първия ми He will учител. call for, I don't know, 1 hour. И той ми звъни и си говорим, де да знам, часове, един Then час something поне. in the house will break. След това нещо в къщата ще се щупи, примерно. Then my wife said, "Can you please fix this thing?" И жена ми ще ме помоли, можеш ли ти това нещо да го оправиш? And then it's like that, you know. You have the same feeling. Your whole day is going like that. И вие постоянно целият ден сте с едно такова чувство, че сякаш целият ви ден протича по този начин. And you have some big plans. Вие сте имали някакви големи Some планове. big projects you want to do. Имали сте някакъв голям проект, който искате да направите. Nighttime and it's time to go to bed, you know. И примерно вече е време и трябва да си You лягате. didn't do anything about the big project. А вие не сте направили нищо по отношение на големия проект, само с малки неща сте се занимавали. Времето е излетяло, изпарило се, както този пясък изчезва. И вие не сте могли да направите нищо от това, което сте искали да направите. Now, there's a deeper form of this frustration. И има по-дълбока форма на това раздразнение. And I'll show you in the next picture. И ще ви покажа каква е тя в следващата снимка. So look, when you are young, Вижте, когато сте млади,
I don't know for you, but for me, I think I was 10 years old. Не знам за вас, но аз мисля, че когато бях на 10 години, And in the school, they will ask you, hey, what do you want to be when you grow up? и нали знаете в училище как ви питат, ей ти какъв искаш да станеш като пораснеш? I remember even some examination, the first question you have to write down, what do you want to be when you grow up? Даже на някакви изпити първи въпрос, който са ни давали е какъв искаш да станеш, когато пораснеш. Then I feel a very strong feeling in my heart. И тогава аз усещам в този момент много силно чувство в сърцето си. Exactly what occupation I want to do. I don't know. Не знам какво точно трябва да правя, какъв пост точно трябва да заемам, с какво точно да се занимавам. Но аз искам да правя нещо, което ще помогне на целия свят. И вярвам, че има причина заради това аз да съм се родил. Вярвам, че има причина, поради която всеки един човек се е родил. Аз все пак съм дошъл и трябва да направя нещо в този живот. Просто трябва да го намеря и да го направя и това да се случи в този живот. А когато започвате да ставате по-големи и по-големи, започвате да губите тази мечта. И това е друг вид от тези раздразнения по отношение на времето. Мънички неща, мънички неща за вършене, които изпълват целия ви ден. И изведнъж сте на 30. И не сте намерили все още нещото, което сте искали да правите, за да помагате на целия свят. Изведнъж сте на 40. След това изведнъж сте на 50. И си казвате, Боже, целият ден върчи така на посоки толкова бързо и аз не успях да направя това, което си бях наумил. И това е много голямо, дълбоко раздразнение, напрежение в моя живот. На мен ми се иска, имам нужда от това да имам някакъв магичен тайм менеджмент. Трябва да намеря магичен начин за управление на времето си. Ето ви още по-дълбоко раздразнение. Вижте я тази дама. Тази дама била поканена да отиде на почивка. Някой е обещал почивка в едно прекрасно огромно имение на брега на океана, където тя може да прекара свободно времето си. Вие, руснаците, ходите на Черно море, нали? Това правите. Или, примерно, в Испания и ходите там на плажа. И някой е казал на тази дама, вие ще отидете в такава голяма къща, там ще отседнете на брега на морето. И тя, когато отишла там, се я сложили в един килер, в един дрешник. И са й казали, стой тук, спокойно, не се притеснявай, ние ще ти носим няколко пъти храна в деня. Няма повод за притеснение. И тя е казала, какво? Вие луди ли сте? Нали аз трябваше да си прекарам почивката в някакво огромно имение, в огромна вила, как така? А вие сега ме карате да остана в този килер, как така? Това е последния вид раздразнение по отношение на времето. Какво означава това? Штракнете с пръст сега. Всеки да штракне с пръст. И сега се замислете. Вие сте, времето ви е лимитирано до точно толкова време, едно штракване. И това се нарича сега. Сегашния момент.
in the present moment. И вие сте като затворник за настоящия момент. Your whole life, you are living in a tiny closet called now. Целият си живот вие го живеете в един мъничък дрешни килер, който се нарича сега. Time is like a beautiful big mansion on the beach. Времето е като едно голямо, красиво имение, красива вила на брега на морето. Time is this beautiful, huge, unlimited mansion on the ocean. Времето е това огромно пространство на брега на морето, този красив океан. Then you are stuck in this much time. А вие сте заклещени в ето толкова време, толкова голям And you времеви got used to отрязък. this prison. И вие сте свикнали с този затвор. Gesla, I enjoy the present time. Ама Геше Майкъл, на мен си ми харесва настоящето, ще каже някой. That's because you've been living in the closet so long, you think the closet is the whole world. Това е защото сте живели в килера толкова дълго време, че сте решили, че килера е целия свят. Time is infinite. Времето е безкрайно. You don't have to stay in the present moment. Не трябва да седите в само настоящия момент, сегашния You момент. can see 500 years into the future. Можете да отидете колкото си искате хиляди години в бъдещето напред. You can live in a big house called the future. Може- 500 years. Можете да живеете в тази голяма красива къща Like, look at 500 this години guy, напред в okay? бъдещето. Вижте го I този like тук. this. He's looking at the future. Харесва ми, защото той гледа в бъдещето все едно. Okay, he's experiencing the future. Той в момента вижда и усеща, живее Imagine if бъдещето. you're a business person. Представете си, ако вие сте By the way, бизнесмен, most good business people have a future sense. They have future intuition. и между другото много добрите бизнесмени, повечето от големите бизнесмени имат много добра интуиция, имат много добро виждане за напред в бъдещето. Good business people Добрите, can see a little bit into the future, but they Добрите- don't know they are doing it. добрите бизнес хора не знаят, че могат да виждат в бъдещето, но всъщност го правят, умеят го. When our diamond company got big in New York City, Когато нашата компания Диамантена стана голяма, we разрасна се в Ню decided we Йорк, have to buy one of those nice buildings in Manhattan. ние решихме, че трябва да купим една от тези хубави големи сгради в Манхатън. Then there was a building available in an unusual district, not very nice district actually. Имаше една свободна сграда в не много добър район в Ню Йорк, не много добро място. Then the real estate agent said, "Look, this building is available. It's a good price, but it's not very good area." И тогава брокерите ни казаха, виж, тази сграда е много така на добра цена, тя е свободна, но не е в много добро Then we went място. to see it. И ние отидохме да я видим. And I remember we were standing inside the building on like the 7th floor. И си спомням как бяхме вътре в сградата, примерно май на 7-ми етаж. And there was three of us main partners. И бяхме трима от основните And, партньори. we looked at each other and we said, "Let's take it." Спогледахме си и си казахме да я вземем, айде да я вземем. And we all felt the same feeling. Something good is going to happen here. И всички имахме такова хубаво усещане, че нещо добро, нещо хубаво ще се случи. Actually, we are having a little bit of the future knowledge, but we don't know it. Всъщност ние разполагаме с малко от познанието за бъдещето, но всъщност не го знаем, не го осъзнаваме. A little bit our mind went out of the closet. Малко от нашия ум тогава успя да излезе от килера. You know, we call it a feeling. I have a feeling this is a good building. I have a feeling. Наричаме го това чувство. Имам чувството, че това е добра сграда. Имам добро чувство за тази сграда. What you say, I have intuition, or I have a feeling that this is a lucky building. Когато кажете, че имате интуиция по отношение на тази сграда или смятате, че това място е хубаво, имате такова добро чувство, What's actually happening is you are looking a little bit into the future, but you don't know. това, което действително се случва, е, че вие всъщност гледате в бъдещето, но всъщност не го знаете. Now, imagine if you can control this. А представете си, ако вие можете това да го контролирате. Imagine if someone teach you how to do it purposely. Представете си, ако някой ви научи, какво ще, ако някой ви научи да го правите това осъзнато. I always like to think in the next picture you can see this.